Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро, вие сте с Посвета и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Днес служебният министър-председател Димитър Главчев ще подаде сигнал в ДАНС и прокуратурата по случая с многопрофилната болница за активно лечение «Мама и аз». Решението да се сезират отговорните институции беше обявено от Главчев в петък, но днес е първият работен ден след празниците и за това сигналът до момента не е подаден. Миналият вторник правителството одобри изграждането на частната болница «Мама и аз» в София. В плана на лечебното заведение бе предвидено да има педиатрично отделение с 40 легла. Това предизвика широк отзвук, като от Обществения съвет за националната детска болница сигнализираха, че частният проект ще изтегли кадри от все още непостроената държавна педиатрична болница. Заради обществената реакция още на следващия ден Димитър Главчев отмени решението на Министерския съвет. Днес премиерът Главчев кани на среща здравния министър доктор Галя Кондева, вице-премиера и финансов министър Людмила Петкова, изпълнителният директор на специализираната болница по детски болести професор Иван Митев, доктор Благомир Здравков и председателя на Обществения съвет за изграждане на националната детска болница професор Иван Литвиненко, за да бъдат обсъдени и намерени решения на най-належащите проблеми на педиатрията. А днес изтича срокът за регистрация на кандидатските листи в Централната избирателна комисия за европейските избори и в районните избирателни комисии за националните избори. Вотът 2 в 1 ще се проведе на 9 юни. 22 партии и 11 коалиции се включват в изборната надпревара за Народно събрание и за Европейски парламент. Утре от ЦИК ще определят чрез жреби поредните номера в бюлетините, в които участниците във вота ще се явят на изборите. На сайта на служба ГРАО избирателите могат да проверят дали са включени в избирателните списъци за двата вида избори и какъв е адресът на изборната им секция. Предизборната кампания стартира на 10 май. От света най-малко 5 души са загинали при израелски удари срещу град Рафа в ивицата Газа. От Хамас обявиха, че приемат предложението на Египет и Катар за прекратяване на огъня. Военният кабинет на Израел обаче реши да продължи операцията срещу палестинския град. От Израел определиха предложението, като цитирам, далеч от израелските искания. То предвижда размяната на заложници срещу затворници да се проведе в 3 фази. В Египет днес пристига катарска делегация за преговори. За Близки изток тук спешно пътува и директорът на ЦРУ. Дали Израел и Хамас ще изпратят свои делегации, обаче все още не е ясно. Вчера Израел нареди на близо 100 000 души да напуснат град Рафа в ивицата Газа заради готвена израелска сухопътна операция. Международната общност отново призова Израел да не предприема офанзива срещу палестинския град. Според израелския премиер, операцията е необходима, за да бъдат унищожени и последните батальони на Хамас. Предполага се, че в Рафа живеят около 1 милион и 400 хиляди души. Франция ще бъде представена от посланика си в Москва на церемонията по встъпването в длъжност на Владимир Путин за новия му мандат в Кремъл, съобщават източници от Париж. Франция е от малкото западни държави, които не бойкотираха клетвата на руския президент. Очаква се посланиците на Унгария и Словакия също да присъстват. Германия, Естония, Литва и Латвия обявиха, че няма да изпратят свой представител на церемонията. Полският посланик също няма да присъства. Украинското министерство на външните работи призова международната общност да не признава Путин за демократично избран и легитимен президент на Русия. Новият президентски мандат на Владимир Путин изтича през 2030 година. Гала вечерта на музея Метрополитен отново събра светски елит. На грандиозното събитие присъстваха звезди като Шакира, Пенелопе Круз, Кайли Минок, Зендая, Дженифър Лопес, Ариана Гранде и десетки още знаменитости. Събитието по традиция се организира в първия понеделник на месец май, съпътства откриването на голямата експозиция на модния департамент на Метрополитен. Миналата година на гала вечерята бяха събрани 22 милиона долара
цената на място на една от масите за вечерята е 75 000 долара, а ангажирането на цяла маса струва 350 000 долара. Сега не пропускайте прогнозата за времето. Ще ни я представи Владимир Ковачев. Аз ще съм отново заедно с вас 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.